Така, днес ще играем Brawl Stars с новия герой, който западна допреди малко. Вече съм играл с него, така че имам някакви губи. И ми време е да започнем играта, ще съберем кутийки. Така, чупим тези кутийки. Чупим кутийки. О, този не е. Колко джемове! Взимам. По-скоро пауър кливете, ма нищо. Остана да взема тази кутийка. О, там има бул. Чай да го убие. Не. Убил. Сега да иде тази Пени. Ма разбира се. Хайде, еладе! И значи... аз ще започна клипчето, когато се приближи, така че... До след малко. Така, започва да се приближава. И че ми е убил. Хайде. Патик. Хайде. Първо място. Плюс 10 купи. Айде.